Здравей! Правя едно кратко видео. Искам да те насърча с един стих от Божието Слово. То се намира в Матей, 5 глава, в 22 стих и казва: аз ви казвам, че всеки, който се гневи на брат си, без причина ще бъде виновен пред съда. Много силен стих. И докато разсъждавах върху Словото, върху този стих, много пъти ние по някакъв път се разгневяваме на наши близки хора. Ние се разгневяваме на наши близки хора и този гняв идва в нас. Нещо той е казал или нещо е направил неправилно, когато на тебе не ти е харесало и ти се разгневиш в този момент. И ако оставиш този гняв да влезе в тебе, то ще порасне и след това то ще излезе наяве. Какво напред, че излезе наяве? Ти отиваш пред него и му казваш това, което не ти е харесало. И така ще стане по-зле. По-добре, като дойде този гняв в тебе, седни и помоли се да се махне, защото този човек няма да те разбере, ако ти ходиш да му го кажеш в прав текст. Най-много да се скараш с него, да се подразниш и се развалиш за отношението с него. Или той няма да разбере, или ти няма да разбереш. Затова много е важно, Словото тук иска да нам подготвя, че когато ние имаме някакъв гняв или нещо неразбираемо към даден човек, или ти се очаква от нещо от него да го направи, и той не го е направил, просто в момента, когато си разгневен, не го казвай веднага. Просто остави малко време, нека да мине малко време, да отихнат нещата, или самия ти да отихнеш, и тогава отиди и му го кажи с мек език, с блага дума, с примери, за да може да те разбере, за да може да му помогнеш. Тоест, ти му помагаш, а не му вредиш. Амин. Бъди благословен.